Нарочно да не дава газ. Айде, теги. Топ. Георги, гледай къде! Грешни край. Георги, там спрета да има се наредат. Светли, яла ти кажа ти къде караш. Значи ти от тук тръгаш, така косо караш от това. Как са на Георги дирите, нема още там. Те си пердаш, ще тама да излезеш от среща. Да не одиш от стари дири, тама. От дирите, къде са къса миналия път. Видя ли Бошко откъде мина? Ще гледаш до неговите дири отдоле. Айде, Петрано.